Că să stai a mea. Лично от Демпи, от главния спонсор на оркестъра Далечер, специално за нашия брат, за Хачко, за Хачко груп, който и той, и той дава 20 точки, също така, връща поздрава. За всички цигани от Русе, Котел, Барбица, Шумен, навсякъде по света, поздрава лично от Хачко. И за парти груп, за Митко Мазаренски, за майстора. Пенсионерка продължава лично от Демби. Поздравява Парти груп, Хачко груп, Давидо груп, Змията груп, Барбари груп и, и всички групи. Поздравявам мене си. Пауна поздравявам. Точки на оркестъра, 200 точки казвам. Ако обича Стоян Канара и Бандера за Дора да играят и Ники Чек. Значи 200 точки се плащат в момента. За бате Стоян Канара и за Бандера да играят и Ники Чек. 200 точки давам момчето. Ани с следващия ключа, ключа, давай. Още! Точки пресигат лично от Милко. Поздравява Демито. И наша Милко. И още 20 точки от Деми. Връща поздрава. Колеги, ако обича Ангел Змията, бате Ангел Змията, да дори само и неговата съпруга да заповяра 200 писани.
Toski za Mati Angel.